Мачвам два мача в 2 минути за петък. Откриваме сезона във Висшата лига. Шампиона Арсенал е домакин на своя стадион Емират срещу шампиона от Чемпионшип Ковентри. Очакван е един доста интересен двубой. Виждате състава на Арсенал. Доста сработен отбор вече. Надградиха с трансферите, казахме, на Цьолис и на Бруно Гимараеш. От друга страна, Лампард, треньор на Ковентри, доста приятен футбол практикуват, надиграват се. Също отбора не е за подценяване, но тук на този стадион това ще се окаже доста висока хапка, както се казва за новака Ковентри. Ние сме се спряли на едни други неща, проследили сме доста мачове. Арсенал е много коректен отбор, не правят картони, играта е доста изчистена и може да се насочиме към едно комбо. Арсенал да отбележи над гол и половина и точни картони за Арсенал 0 или 1. Втория мач за петък, който ще ви представим, от Испанската Ла Лига. Реал Бетис срещу Реал Сосиедад. Открива се първия кръг за Бетис и за Сосиедад на Ла Картуха е матча. Виждате състава на Бетис. Доста добър отбор, сработени са вече. Мога да отбележиме Антони Форналс, Кучо Ернандес. Иско не се знае дали ще играе, каква му е кондицията, но винаги мога да влезне и да помогне, да измисли нещо интересно. Имат проблеми в защита също така Бетис, двама-трима липсващи футболисти. От друга страна състава на Реал Сосиедад също ги виждате, доста приятен отбор, играят хубав футбол, здраво, обичат да се надиграват. Солер, Кубо, Гедеш чака на резервната скамейка, не се знае най-големия, най-важен футболист Ойрасабал дали ще играе там, от световното му е дадена почивка. Двата отбора доста често правят ставката гол-гол в 9 от 7 мача последните им в Ла Лига. 6 от 6 контроли за Реал Сосиедад също излизат гол-гол. Направиха интересни подготовки и двата отбора. Очакваме да стане интересен двубой нападателен и да мине през ставката от гол-гол.